излизането на жената от кухнята и по-категоричното й заявяване в обществения живот. Но самия факт, че тези теми вече са традиционни, говори, че проблемите си остават или пък в най-добрия случай разрешаването им едва пълзи. На жената пък желанието да бъде по-видима изобщо не й липсва. Но не може да се откъсне и от другите си задължения вкъщи, за които всички са единодушни, че тя е човекът. И за да успее да огрее навсякъде, често задрасква себе си сред важните неща и сама избира ролята си на жертва, което за никого не е добре, но тя не се изморява да го прави. Защо? Задавам този въпрос на Анна Тодорова, магистър по клинична психотерапия и специалист по травматерапия и зависимости. Добро утро! Добро утро, благодаря за поканата. И аз благодаря, че се отзовахте. Кажете, защо си го причиняваме? Каква е това желание наистина да сме навсякъде и във всичко по всяко време? Да. Причините са много. Да почнем от това чисто културно, традиционно има едно виждане от обществото даже, от всички в обществото, че жената би следвало да слага нуждите на семейството, на децата, на съпруга, на всички пред нея. И ако отделя време за себе си, много често това е съпроводно при жената от чувство на вина. Тоест има чувство на вина, че аз като казвам да на себе си, казвам не на хората, които имат нужда от мене. Тоест това нещо се предава малко и по генерациите, че вече като имаш семейство, а и преди това, ти трябва да първо те, пък после ти, ако остане време. Проблемът е, че това всъщност не работи добре. Когато една жена не се грижи за себе си, което различно значение има за всяка жена, да кажем не си доспива, стресира се, това води до едно изтощение, намалява ефикасността и предизвиква едно чувство на ненавист у много жени. То не изключва и мъжете, но просто при жените като че ли е индоктринирано в културата. Те се заобяват. Точно така. И в дълъг план всъщност вместо да се получи това да помагаме на другите, се получава обратното. Всички страдат около нас и ние страдаме също. Друга причина, защото причините са много, аз деля помагането на две. Здравословното помагане, когато помагаме на другите, защото имаме време, защото искаме, защото вярваме, че, или по-скоро те наистина имат нужда от нашата помощ. И когато спасяваме, което е проблем, когато спасяваме, защото вярваме, че другите не могат да се справят без нас, когато поемаме отговорност за чуждите чувства, за чуждите решения, за чуждия начин на живот, това е типа спасяване, което всъщност е токсично. Не само за жената, но и за близките й. Това е непоисканото спасяване. Да, точно така. Всъщност началото може да е непоискано, но после става очаквано. Защото човека, на който му се помага, също решава, че аз явно наистина не мога да се справя сам и го очаква. Жената не получава благодарност, напротив даже, и почва да изпитва не само ненавист, но и чувство, че е използвана и въпреки това си казва, ако не съм аз, няма кой да бъде. Така че това е типът спасяване, който поне аз вярвам, че трябва да бъде адресирано и трябва да бъде спрямо. Защо го правим? Нали? Особено понякога дори, може би обективно може да видим, че не помагаме в дълъг план, но въпреки това го правим. Помагането. Дали не се опитваме да се самодокажем пак? Точно така. Има елемент на ниско самочувствие или по-скоро ниска самооценка. Предполагаме свързано с подсъзнателното желание на всеки от нас да бъде харесван и обичан от всички, което е невъзможно и вредно. Абсолютно. Истината е, че нещата почват да се променят много, когато ние спрем да взимаме отговорност и да поемаме отговорност за чуждите решения и чувства. Когато сложиме себе си на първо място, звучи егоистично почти. Как ще сложи себе си на първо място, нали? Другите са децата, не сме така възпитани. Но в дълъг план уникалното е, че ние като започнем да се чувстваме добре,
Ако погледнем нашата енергия и време като банкова сметка, примерно, ако тя е празна и ние продължаваме да даваме, се случва бърнаут, фалит. Но ако ние сме добре, ако се чувстваме окей, ако сме се наспали, тогава вече ние всъщност може да даваме много повече на хората около нас и може наистина да преценяваме кога даваме, за да помогнем и кога даваме, за да си помогнем да се чувстваме по-нужни и по-добре. Да, защото иначе усещането е, че влизаш в един омагьосан кръг и колкото повече даваш, толкова повече даваш. Така малко цитирам Мечо Бух, нали? Абсолютно. И няма спирка в това, защото от теб се очаква да го правиш. Точно така е. То се получава един абсолютен триъгълник или кръг, както каза, няма значение. Така, жертвата, обвинителя, човека, на който уж помагаш. И това е нездравословно. И винаги, когато имам клиенти, които преливат с панически атаки, с тревожности, и много често откриваме, че те искрено вярват, че трябва да помагат на другите на първо място, децата, съпруга, домакинството, работата. И това дори не е под въпрос. Това просто е така, примерно съм възпитана или така ми е казано. Но подсъзнателно всеки човек, когато не се грижи за себе си, това избива по някакъв начин. И много често избива в депресии и в тревожности. Тоест, това не е само въпрос на кое е по-добре. Тук става дума за цялостното емоционално здраве на жената. Но след малко ще разберем все пак какви... Михаил Йосифов, Стоян Янкулов Стунджи и Борис Таслев са приятели, с които споделяме страстта към джаза. Бъдете с нас в първо студио на БНР на 30 март от 19:30 часа. Билети в рекламно-информационния център на БНР с мрежата на Eventim и Tickets.bg. Семейно радио. С психотерапевта Анна Тодорова си говорим за така често приеманата от жените роля на жертва. Трябва всичко да направи и никой не може да го направи като мен. И сега стигнахме до важния момент. Все пак, как да постъпим, за да излезем от тази матрица? Първото нещо, което трябва да направим, е да повярваме, че чувството на вина е излишно. Защото то е главното, което ни спира. Тоест, когато някой ни каже, може ли да останеш след работа да ми помогнеш, ние автоматично, когато искам да кажем не, казваме да, защото това чувство на вина и само аз мога да му помогна, се включва. И трябва да си кажем, добре, когато казвам не на колега да му помогна, аз казвам да на себе си, казвам да на моето спокойствие, казвам да на моето време и на моето семейство, например. Тоест, трябва да променим малко разговора, който се случва в главата ни. Също, когато някой близък ни помоли за помощ, първо трябва да си зададем въпроса. Чакай сега, аз като му помогна, ще му помогна ли или ще му помогна само да стои в същото състояние и да иска още, защото той самия ще почне да не само да свиква, но и да вярва, че не може да се справи без мен. Следващото нещо е да се замислиме, като казваме не, как изглежда това. В принцип, жените сме културно така възпитани да не сме директни, да не сме лоши, да се усмихваме и да сме добри, така да се каже. Което може да бъде проблем в тази ситуация. Тоест, примерно една от причините, защото спомена и други теми, които са свързани с места на жената, една от причините жените да имат по-ниски заплати от мъжете, че жените не искат повишение. И много често, за да избегнат конфликт, избягват да искат, да споделят как се чувстват. Така че как да си помогнем? Нека да започнем първо, като споделяме как се чувстваме. Примерно, моля те ми помогни, няма да ти помогна, защото днес имам работа и това е важно за мен, за да съхраня себе си. Това е достатъчно.
начинът, по който споделяме с партньора си. Много често жените казват, аз не искам да го товаря, затова не му споделям колко ми е тежко, колко ми е трудно. Другите не искам да ги натоварвам. Тоест, нека да искаме помощ и да споделяме как се чувстваме, без да изпитваме вина. Когато почнем да го правим това, ние ще започнем да усещаме едно по-високо чувство на самооценка. И това ще задвижи механизма. Може в началото някои хора да са в шок или да са така, да ни обвинят и да ни се разсърдят. И да кажат как може да си такъв егоист, да ходиш да си правиш ногтите и да оставиш детето при съседката. Не. С времето, първо, хората ще ви уважават повече и второ, вие самата няма да изпитвате тази нужда да бъдете харесвани от хора, които не ви оценяват каквато сте, а не от само каквото правите. т.е. вашата стойност. Бих добавила, децата са едно от най-прекрасните неща, които изсмукват. Мисля, че всяка майка би се съгласила много от майката. Нещо, което съм забелязала, е, че много често родителите оставят жените, главният гледач, оставят децата да бъдат така като императорчета, да им казват какво да правят. И сега всички проучвания показват, че да, детето трябва да се почувства прието и нужно, и да му се обръща внимание и да се дига като плаче и така нататък, но не означава, че трябва да го слушаме и да правим нещата вместо него. Не е нужно. Децата имат уникално чувство за самосъхранение и могат да се забавляват сами, но само ако им се даде възможност. Това също е важен момент, когато стане дума за грижа за себе си. Така и да приключим този разговор с едно изречение: обичайте се повече, самоуважавайте се повече, ако искате да бъдете по-обичани и уважавани. Добре ли е така? Много ми харесва. Благодаря ви, че ни гостувахте тази сутрин. Благодаря.